И така, здравейте потребители на VBOX и на това съм Дивака и на Дитрина. Днес ще запишем малко един клип на GT Vice City Burn, та е превъртяната версия, ето Burn. Донат от Microsoft Game, така. И много се извинявам за четвърти епизод, където съм забравил да напиша на кой свят игра. Това е свят 2, поредица, нали? Просто тогава бях разсеян. И да знаете, че няма да качвам примерно клипови всеки път, защото училището почна и направо... Ех, що взех тази горелка, бе? И направо става много страшно. Бягай ти, бе, ех. Да, направо истински ужас, не знам. С това училище клипове няма да мога да записам толкова често, когато намеря време. И да знаете, че и лятото може да не записвам толкова често, защото ще излизам с приятели. И тази горелка хубав момент да я използвам. А! Както ви казах, тая е превъртяната версия и тук мисии не могат да се минават. Иначе за снимаме на уна, дето могат мисии да се минават. И тук стана нещо така. Айде излеем и да покарам. И както знаете от GT San Andreas аз не мога да карам. И не знам играта GT или GT или как се нарича, просто аз викам GT. Сега да вземем Ferrari. Не да знам какво ще вземем. Ага. Къде отиде лимузината, е? Айде да вземи това богати. И да потегляме. Както знаете, ого, алармата му почна, значи почнаха и щуротиите. Както гледате, не мога да карам. Кому стана този? Еми, каквото е? Айде малко нитро. Гледате гумата как ще излее още малко. И какво стана? Та кола не е за това. С някоя друга кола ще го направя. Ако се сетите. И както гледате, развиваме 100 няколко километра. Още. За какво? Както гледате, гумите вече са под напрежение. И бием на дрифт, обаче нищо не става. Опа. Много яко върта колата. Аз не карам такива коли. Адио, няма ли стясна кола, бе? Очень гето идва. И да ви кажа, вратата е заключена. Да. Адио е. Ето, вратата е заключена. Не може да ви хванат. Освен ако е няма тичи тогава. Йоа ти ми, бе. Мога да изпълнявам по някои мисии в другата. О, не, не. О, но. Жисток съм. Ако намеря такси, ще ви покая таксицата. Де? Търса хубава кола, но май, че няма. Но ще идем до гаражът. О, тази кола беше велика. Да. Те коли са много хубави. Харесвам ги. О, жена с мотоциклет. Дай! Чин ги мащай са. Много ги мраза. Добре, това беше мъж на мотор и така взем завоя на дрифт. О! И ако тази кола нямаш, ще чак да го направя. О, не! Фак! Не, о! О! Екстремно каране на две гуми. Аз направо съм номер 1. Да ви говоря. Тук. Сега. Така. Да, аз вече имам същото кола. И тук.
Тук не е страшно, ако паднете във водата. Охо. Не. Ще ви покажа, ако паднете във водата, какво ще се случи. Няма нужда. Тук не можете да умрете от куршуми или от бой. Хи, такси! Просто таксито. Къде отиди? Ето го. С която и кола да влети, освен с мотор. Таксито мога макефи, защото като кара ти и като натисни ти shift, става ето това. Охо, таксито подскача. Джингили, джингили, джингили. Охо, не. А така завърти. О, вада ни вратен късмет. Хе-хе, това направо беше жестоко. Чум. Ето вижте, ако паднете, какво се случва. Е, не трябва да се случи така. Ако се случи така, натискате спенси. Потъвати, потъвати. Това е. Потъвати си малко. Али де. И изведнъж, ето ви на улицата. Хеликоптер, тук ли е? Няма го, кой го взе? Масти. Чека, че забрех. Значи, ще стигам до другия гра. Тум, тум. О, гравитацията е слаба. Ой, шко стана е? Що не е настана? Ай, малко ни трудно. Ще изкачва ни той трудно. Трябва мига, сега. А, ето отбивка. Дали ще успея да направя дрифт отгоре? И какво беше? О, направо. Не, ех, провали всичко това, мама. А да дадем малко нитро надолу, да усилим километражата. И това беше невероятен дрифт от мене. О, сега ще се качим на другия камион. Ай, защо е? Ай, какво е, какво е, какво е, какво е? Момче, момче, младеж. Шпополека е, какво стена е? Прескочих ми колата. Да. Е, айде, останах ми си по таван. Карал съм по таван. Бум, бам. Очи го на думина. Еми ще вземем тази кола само за малко. О, да. Ари младеж, карай. Често се воза така. О. И лавай. Чук, чук, чук. Не съм много точен, както виждате. О, отбивката ми. Момче. Правиш. Давай камиона, то е. Гледайте как се взима камион с City Hyatt. Не знам кой това. Такси, такси. О, с камиона дрифт. Аз съм животно. Дай таксито. Ето полицая, вижте колко трудно ме изчака да се кача. О, това беше нещо велико. Вижте. Вум. О. Скачай. О, много таксита нещо взеха. Ето тук има различни коли да ви кажа. Нещо, чакайте, кой беше. Да. Ох, майко. Да, и тия колеги виждате сами. Уа. А. Ей.
Какво готино щях да флея. Айде. Айде ще вземем. Да видите мустанга, колко хубаво поднася. И така. А. Така ли е? Е, не мога да щупа стъклото, бе. Какво става, бе? А? А, не мога ли? Вижте мустанга, колко хубаво поднася. Е, сега ще видите на един завой. Само да не... А. Върви така настрани, бе. Вижте колко хубаво поднася. Не мога да му хвана ско... Ай, що така? А, оправи се. Викам, що така върви. Само леко да се клатни. И... леко само да натисна... А той направо... Завяка за... Ето. А! И направо на другата страна. Ей, не се получи. Ето това се получи назад. Напред. Бягай. О! И тук стана като филма, умирай. А, лагна, лагна. Диш, умирай трудно. Аз умирам трудно. Какво става, що гумите са така е? Направо нещо стана. О, тия колички много са хубави. Чинге, о, тя направо ги изпратих в гробището. Да, войните, ако не бях взял такова, горелката ще видите какво готино оръжие имат. Ай. И мога да се звобни, е. Вече нямаме на бомба да им хвърва. Ей, да им се ни види на тия. Какво? Те имат такова, ма аз имам. Ето. Ох, майка. Стрелба, помни ви на жертва. Със сила ми се изкок. Той пада. Вижда си мустангът. И почва да бега. С... О, две звезди съм навъртял. Тук мога да навъртя 6 значки, но не искам. Защото при 6-та значка идва танко. И то мустанг сега да го зафуча. Тук... Чакай, не! Айде. Ех, да му се не знае. И сега, ако няма даде на вънищите тона. А, няма даде. Е, гледайте, вижте просто гумите как се подават. Това... Аз ли му давам зор? О, тук сме. Дай. Не. Ого. Поне дай да е там до другия паркинг да си взема. Значи назад върви, добре, напред. Вижте го. Някак си умрял. Да. А, е. Не мога да го изправя. Трябва леко да тръгна. А, вижте. Да. Не. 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 Ай. А, чингета. Аз съм таксиджия, не мога убивайте. Сега ще излезем драматично от вратата. Е, аз съм като машина, е. Ого. Дойдоха трета степен. Първа степен. Значи. Май е така. Първа степен тагонът с пиша. Втора степен с коли. Трета степен викат. И ни с... Оня коли с кончето и забравих името. Май Феррари. Не знам. Да, катастрофа стана. Четвърта степен май хеликоптерът и ни. И пета и шеста степен войници танковите ги викат. И а.
Искате ли да видите подводница? След мен. Животно! А! Тук е самолетите, не мога да ги караме, не знам що. Е, там е сметището. Блъскам се в него. О! Трета степен, да. Хеликоптерът. Майче. Да. Качвай се. Защо не мое, мое? Да, ама... Чакай да ходя. Пишай с моторни дейс, качвайте във водата, че няма да ви се получи. Да, ето, е от камина ми. Това е моето вечно такси, е. Това е подводница. Обаче не мога да се кача. О, идват, идват, идват. Кучетата. Как виж... И ако се спомням сега какво да... Заведа. Чакайте малко, защото... Да взема... Иха, къде съм избучил е книгата с... Код ви и да видя как беше кода за вода. Не Сан Андреас, е Vice City ми дай, ето. А Vice City, значи беше. Да не. Аха. Да. О, готови сме. Качвай се. То код е хубав, защото... Довиждане. Това какво е, бе? Това не го знам. Знам да погледна. Напълно сетих. Ей, що не мой да отскочва? Ого, и във водата мой. Това не го знаех. Опа. Да, сега трябва да гледаме как потъва. О, изправи се е. Ако ти ни познае? В тази пицария е, момче. Уй, майко. Е, тия са трета степен с хеликоптерите. What the fuck? Невероятен финт направих. Ще направо... В движение отварят вратите, момче. Лимузина, лимузина. Какво то е? Къде това е? Чакайте да видя на картата. Мап. Аз къде съм, да? И иначе трябва да завърте. Да. Та лимузина, не знам. Нещо хубаво не става с нея. Оф. Не, фак. Ай, Ива, как го забучих. Аха, на този завой да свия тук. Какво е, айде блъскай се. Ех, ако имах и на хубаво. Аз ще ви покая едно нещо. Защото има едни кодови за състезателя на кола номер 1 и състезателя на кола номер 2. А точно да ви кая, ето какъв дойти, няма нужда да пишете кодовете, защото това е ето състезател на кола номер 1 и състезател на кола номер 2. О! И тук, опаля, чакай. Ех, не започнах добре. Да, и тук, за тях, има коли... Еста, Еста, кола, дето е блъскам. Правя един дрив, в който се засилвам. Бия спирачка, така и се обръщам при другите коли и карам назад. Да, ма това в някой друг епизод, вече колко минути записвам. О, има още време.
Какво съм добавил? Оставям черни следи. Вижте. Вижте, ох, черни следи. Топ. Оле, та кола, това кола направо е взима. Направо е взима. Ако е та кола. Я тале, тале. Та е нова, бе. Аз съм резача, тън, тън, тън. Управям колите. Сега, дами и господа, ще гледате тунингони на най-яките коли. Тунинг. Преди да се кача на някоя кола, ще е тунинговано. Защото след като се кача, не става тунингованито. И ебри бре! Моторист, хулиган, ей, чакай. О, майко, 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 майко. Пуш ми! Пуш ми! О! О! Чингетата! Бързо! А! Остана е! Лъгна е! О! Текси! Но! Фак! О, кутиите! Направим разбих мамицата! Ай! От как се излиза е? Намерих пътят. Push me down, тън, тън, тън. Бяха чуе, олей, това толкова звуковни чингета. Аз и писмата как фърчат тука. Е, това малко тика ще ми попречи, майко. Не искам тука. Страх ме. О, това е пътя, излизам. Тук мъщам са. Тук мога малко го знам това град. И тук пък... А да, сетих се къде. Е, о. О! Влеем в молът. Не, няма да влеем. Защото тогава трябва да сме с мотор. И да не ни гони полицията. Знам да напиша кода, обаче има. Обаче не искам някой друг епизод. Ще пиша по отделите в молът. Той епизод не знам как ще го кръста. Той епизод май ще го кръста. Дивака на витрини, но нищо ни мой. А няма ли хубавите коли, бе? Уния. Тия коли, май... Ай, тия коли до сега не съм ги среща, бе, май. Тунинг, динг. Я. Още малко. Да, така ще тунингова ми и на друга кола. Заближете кола. О, направо съм жестока е. Ден са, брат. О! Бягайте, искам рейсът, искам рейсът. Не, бе! Баси, идиотите. Спукаха. О, прави гумата. Рейс блъсък. Сблъска на рейсовите. О, кой рейс победи? О, тука. Фу, разплатата на рейсовите. Ай, губа си времето само, е. Той епизод... Рейсаджия. Аз съм рейсаджията. К'во
Какво ми става днеска само е така? Само си пея. Брат ми тук не знам от колко време на клипа ще видя, не знам от колко време тук си пей. Изобщо не съм и забелязал. Их. Обаче мога да го изрежа това. Айде, къде е тази хубавата кола? Искам направо да я разфасовам на части. Тя къде беше? Айде, сега добре къде беше. И така, колко вече минути? Айде, бе. Ох, най-мога още 5 минути. Ох, е с тия дървета съм записвал с телефона. Не, фак. Така няма да стигнем. Бързо. Ама е така ще стигнем. Сега ще гледате рейсовите колко могат да развиват. От един завоя, от както изкочат. Йо, нещо ме изтърваха. Страничен, йо. Рейс да вземе страничен дрифт. Сблъска на титаните. На 3D. Не! Ай, сблъска с дървото на 5D направо. Аз направих. Аааа! Сте сполудили, е. Да ви гърми колата, е. Да ви гърми, е. Кучета. Ари, е. Резача дън. Мога да е слава всички чанти и манти. О, багажници. Всичко и фърче, ей. Само че няма да е пукам гумите да мога да карам по-добре. О, гледайте какво става. Животно направо. О, виждате ли? Виждате ли гумите? Гледайте. Вижте как стават. По... А? Като има вода, даже по брега да е малко и... Нога се превръщат. Не! Не, а исках да падне на гумила е... Ех, да му се не види. А така завъртие. По таван съм се въртял. И отзад клоните думкат. Дум, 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 дум. Аз съм резач. Е, айде да само убием малко. Ето, видяхте, това направо при висока скорост не може да си хвани пътят. Камо ли? Язъкам да спирам. Айде да се прибира само в къщата. О, чакай. Аз винага напред потеглих. О, да, щях да ви показвам как извърча. Ай, ще извърчи ми. Чекам клипа да не стане дълъг. 30 минути там някъде. Че до голямо като стане, айде. Айде, а кой път? Нашия път ли? Да, това. И каква тази мъгла е? Ей, да му се не знае. Ето тук. Малко нитро, така? Гледи. Аре, какво става, е? Що ни става, айде? Но тук е така, че ние сме храбри войни. Уаа! Фак! Дъж! Чакай. Имаш
напиши един код, да го напишем за край. Много е хубав. Да. Запишем го. Айде, това беше от нас и...